Косопадът е проблем, който засяга милиони хора. И добрата новина е, че често може да се овладее, ако се започне на време. Причините са различни. Наследственост, хормонални промени, стрес, следродилен период, недостиг на някои витамини. Затова подходът е индивидуален. Разполагаме с 3 инжекционни терапии, които стимулират растежа на косата и могат да се прилагат в случай на косопад, самостоятелно или в комбинация. Първата е PRP – терапия с богата на тромбоцити плазма от собствената кръв на пациента. Растежните фактори в нея стимулират космените фоликули и подпомагат растежа на нова коса. Втората ни процедура е Dr. CYJ Hair Filler – формула с стабилизирана хиалуронова киселина и патентовани биомиметични пептиди, които подхранват фоликулите и подобряват циркулацията в скалпа. Третата е Hixel Hair мезотерапия – коктейл от витамини, аминокиселини, минерали и пептиди, доставени директно до корените на косата. Коя терапия или каква комбинация от терапии е подходяща, зависи от причината на косопада и състоянието на фоликулите. Едно е сигурно – колкото по-рано се започне, толкова по-добри са резултатите. Запишете час за консултация в Dermac, за да изготвим вашия индивидуален план. Сега за до минус 50%.